младите хора. Добре, да ме разчени. Абе, мимите, И ми се падна. Преди малко. Много яки са. Това съм требал. Тата Марен, колко ти левто запливаме, ни спири метрата в това, те разбили Сончо, те разбили, че како варо, како цети. Досорезите черно време засилима на теле, засилима на теле, те ресавлен. Елика, те стой купил. Бе, Елика има широко. Мене се друго. Кава чаврди, ке сте пазу китай си. Когато варо кай сяка? На кривера капена ще спери. Ама сарка маленка да човек. Ама нича, какво ще чавренки? Диге чаврести чама соси. Бомбаец. Гофо, мислим, че канайло гого най-го хотел. Хай, човек си. Сармайте Ма джано. първо келе. И сокке да каза това, че кабатила. Сокке да. Ами оди са хоту. Сокке да каза. Деса скараме пекаче да те обелчи. Сокке да. Я ти пута хай кажете са сокке да. Хоту. Юпито вере. Момента чордел каш на те още му. Момент ти сега не те може за вниманието, че да, да му кажеш. За слипите пекьове, кале, петяке. На първо лекар, колата за сима пакувал порано, че порано на първо му дърда с имарените бе. Ето вереците е... Але нича днеска како е Митко, една Ама води правитко, порано пенал. А отара се пенал, аки. На първата вере съм и сега за сима. Кера трябва колите, Маритка си гоце баща му. Значи не интересува, мам, храна сте пален. Така ще махнем. Но най-левонско му моя рачка ми Извани sada на някакви номерата мен. Колка бе от новача, не ме кареско чаталинги моя. Колка бе? Значи кой лека тарджин до ничата. Tu zamisli se kada. Te sam si prav. Peš. Ще чаворете мере. Моето го. Сега ще ма. От тази 8 човека и зафира само мърша. Виждаме хора без ефект. Нашите си джази са пека. Нико прависока ли телевизията? Гого, бешка, те без те въртис никъде. Чечи. Да ме спанце, дядка пан на секунка. Ва секунка, чачи дик. Aba ти дали ка чотърка Да се телевизия? стръщата. Трябва да сме по телефона. Брат, Абе, дядка, фаза та секунка. Айде фаза, ва секунка. този гримен. Фаза. Трябва и телефона ти рикав къде. Вой башарел. Цеско ни му клема преди малко. Мите се ма Цецко. Мочота шунела, бе башане на дик челел. Сопаре къде се бе секунка. Мочо е калат кума. Да те заливка, мами ти рикав. Соски ли скам? Те пенава ке рикав, со керел. Со керел. Дано да ви харесате, абонирайте се, напишете го долу в коментарите дали искате да направя още Мими, дете марде